Здравейте и добре дошли в днешния влог. Днес ще ви взема с мен на един семинар, на който ще ходя. Той ще бъде 4 дни, така че ще ви взема през цялото време с мен. И преди да тръгнем за семинара, трябва да се оправя, за това без да губим повече време да започваме. Къде се намираш в момента? Някъде до Даскал пред Бетама. Какво ще правиш? Ще ходя на библиотека семинар. Ще се забавлявате ли поне? Да. Ето ни в нашата прекрасна стая. Нека я видим. Имаме първо едно легло на Ани. Да, и аз това викам. Второ легло мое и трето легло Ема. И ето я Ема. Молейки се за интернет. И аз се моля за интернет, ама той интернет. Това ни е входната врата. Имам 5 живичи. Гардеробчи. И това е като коридорче с мивка и огледало. И това е нашата баня, която е тоалетна и душче. И малко прозорче. Здравейте, върнахме се. Вече сме в базата, разопаковали сме си багажите. И имаме сега малко свободно време, за да се оправим за шабат. Така че, когато сме готови, ще ви покажем как изглеждаме. Шабат шалом! Привет, върнахме се. Малко life update. Забравих да снимам. Честно, забравих да снимам, съжалявам. Но в момента мога да ви покажа, че плетем гребнички и аз съм куката на тези две прекрасни момичета до мен. Мишето, и Ани и това е Диди. Ето. Оператор е Ема. И много се забавляваме. Въобще ли, това е от днешния ден. Утре продължаваме с много забавна програма, така че ще се включим от утре. Здравейте, върнахме се. Днес е ден втори. В момента часа е... Колко е часа? 7:23. В момента е 7:23 вечерта. Малко така забравих да снимам, за което се извинявам. Принципно имахме други планове. Трябваше да снимам когато бяхме на пейнтбол. За жалост нямаше как да взема фотоапарата, за което съжалявам. Но пък имаме снимки и ще покажа снимките после. Да, Ани ще изпрати. Да, Ани ще ми ги прати, защото тя ме снима. Приличах на евреин, който го вкарват в Volkswagen, но това е друга тема. Имам да ви показвам някои неща. Както знаете, това е изборния семинар на еврейската организация BBYO. И понеже тази година аз ще се кандидатирам, след като тази вечер ме направят официален член, ще пусна кандидатурата си, която се пише на Конституцията на организацията и по-точно на Chapter България. Ето това е и моята прекрасна декларация, която по-късно тази вечер ще предам. И ако трябва да съм честна, много се вълнувам, в същото време се притеснявам, защото много искам да се получат на нещата, но за това ще разберем по-късно утре. Въобще ли, това е
за сега. По-късно ще ви покажем какво правим на една наша вечерна програма от семинарите. До тогава, чао! Его, привет! Малко включване. В момента сме се събрали в BBG, т.е. групата само момичета и се подготвяме за едно надпяване, надвикване, кажете го както искате. В общи линии ето това е листа с нашите песни и след малко ще ви покажа всъщност какво представлява нашето надпяване. Здравейте! Днес е ден трети от нашия изборен семинар. Днес всъщност се проведоха изборите. Аз се бях кандидатирала за позиция социална дейност, но за жалост така и не ме приеха. Но пък това не ни отказва да посещаваме организацията. Ще се пробваме до година. А сега ще ви покажа малко кадри от приемането на нашия нов борд. Борд 28.